Здравейте хора, аз съм Ники МБГ и днес играм PewDiePie епизод 3. Вече много си доразвих къщата, почти 5 левел съм. И така. Сега ще съм зареди, ще види така. Ето ми в къщата. Имаме доста гледания и 2000 абоната. И вече сме 5 левел хора. 5 левел. Стигнахме 5 левел и сега тук си добре. Мега видео, не е дългото това. Добре, сега мозъците. Аз не го познах. Сега в мозъците. Тук сега си апгрейдвам нещата. И вече ще видим какво си вземем ново. Само да видим. Имаме нови стени. Добре. Ще стана с тея. И сега да си отворим новите неща. О, телевизор! Това е яко. Камера. Пърдяща възглавница. Там е червено. Триангел. Листове. Добре. Дърво. Тенис топче и килимче. И тук ще ни даде 2560 гледания. Идеално ни е и вече може да си купим нещо. Даже доста неща може да си вземем. Но аз искам килимчето. Да видим дали се побере. Той пък е твърде голямо. Добре, нещо друго. Тук има бира. Май. Искам нея. Тя ме кефи. И мисля, какво друго да си взема. Който ме кефи. Мисля да си взема и телевизора. Да, телевизора е доста як. И трябва скоро да си апгрейдне това. Имам вече почти 3000. Не почти 2500 абоната. И така. Вижте какво неща има. И това мисля да сложим това върху него. Не. Не може да го сложа отгоре. Не бе. Това да го сложа. Нека да има. Да, окей. И котката на отгоре. Да. Ето така. И тук ще сложа ето. Искам да не се вижда, ама нямам нито килимче, нито нещо, което да сложа там. Кое да сложа? Ще сложа там. Трябва ми едно шкафче. Сега пращам, се направи това. И тази игра е доста интересна. Пъгъл. Трябва да пусна ето това. И то сега ми е тегли неща. И ми мах малко от времето и ще играем още една игра.
хайде де. Добре, по 3. И последна игра. По 3. Добре. Идеално по 3. И вече останахме с 33 минути. И добре, хора. Се върна отново, щом това стане готово. Още много време се прави, така че ще го оставя. И исках само да ви покажа къщата. Ако мислите, че нещо мога да сложа някъде друга, да ми пишете. И аз бях Ники MBG и ако този клип ви е харесал, дайте лайк. И от мене, чао!